On March 1st, everyone in Bulgaria wears martinicas. It's a small piece of adornment made of white and red yarn. A legend goes back to 681 when Bulgaria's first Khan of Peru sent a white string to his wife to let her know that he survived in a battle. The tradition is over 13 centuries old and has been treasured by generations. We wear our martinicas until we see the first signs of spring, a blooming tree or a stork. When the martinica is taken off, many people tie it to a tree. Others place it under a rock. Based on what they find there the next morning, they predict whether there will be good crops that year. The martinica nowadays comes in all shapes and sizes, from world record-sized giant figures to tiny simple strings gently placed on a newborn wrist. However, it always bears the same meaning: a lucky charm against the evil spirits, a token for health, fortune, and good luck. То започва с връзването на червено-белите мартеници още в първия ден на месеца. Традиция, идваща чак от изпълнително време. Традиция нашенска за здраве, късмет и плодородие, наживява столетия, съвременна две и характера на денът и нещо само за нас българите, където и да се намерим. Скъпи гости, ние днес ще изпълним със съдържание идеята си месец март, месеца на настъпващата пролет. Ние сме бяло и червено, за живот и здраве тъй отреден, чак до първа пойна птица да ни върже на ръчица. Бяло и червено, за живот и здраве, тъй отредено, да ни кичат по премени на деца за смени. Нашата баба Марта отиде да гони малък сечко в февруари. Стига вече лед и скреща. Време е за първия пролетен месец. Той е на баба Марта. Тази година успях да дойда при вас, деца. Затова искам да ви разкажа какво правих цяла година. Цяла година плетох, предох, работих, направих мартинички за всички. С тях ще закича агънцата в полята, дърветата в гората, донесла съм и за вас, деца. Да посрещнем с радост и мартинички пролетта. Да сте живи и здрави, бели и червени, румени засмени. Но дългия път, който преминах, доста се поизморих. Искам да почина, но да ви попитам, знаете ли песен за баба Марта? Да! А ще изпеете ли? Да! Добре, драго ще ми бъде да ви гледам, да ви слушам и да ви се радвам. Започвайте по-скоро, деца.